Бургаска област е привлекателно място за постоянно пребиваване и за почивка. Хора от различни етноси. Тук постоянно живеят близо 400 000 души. Около 20% от местното население се самоопределя като етнос, различна от българската. За всички жители на областта ценностите на Европейски съюз за зачитане на основните права и свободи, за насърчаване на мира и сигурността са от особено значение. През последните години обаче фалшиви новини и дезинформация атакуват съзнанието, превръщат се в заплаха за демокрацията и обществото, сриват доверието в ключови обществени институции. Най-честа мишена е политиката на Европейския съюз, който заради разнообразието от страни членки е особено уязвим за манипулирана информация. Истината и лъжата са основни елементи на комуникацията. Истината ни показва действителността, а лъжата – изкривената действителност. Дезинформацията е основна стратегическа цел на хората, които искат да привлекат внимание върху някаква новина и в същото време да създадат разделение в обществото. Основните теми, върху които се фокусира дезинформацията, са свързани с политиката, особено в времевите периоди, когато предстоят избори. Тогава потокът на дезинформация е много голям и той е фокусиран върху партии, политически личности, за да може да настрои мненията на хората или пък да увеличи шансовете на определена политическа партия да бъде на власт. Всеки ден близо 2 милиона българи са манипулирани от неверни информации. Фалшивата новина се превръща в новина номер 1. Информация за ценности като свобода, равенство и права на гражданите целенасочено се избутват в периферията. За нашия дигитален свят дезинформацията и фалшивите новини се превръщат в епидемия, която има потенциал да разруши общественото доверие. Войната в Украйна, коронавирусът, бежанците, военния конфликт в Близкия изток, Хамас, зелената сделка, еврото. Колко често се питаме дали това, което четем и виждаме като новини, е вярно. Темите на фалшивите новини са винаги емоционални и противоречиви, предизвикват тревожност, страх, депресия, стимулират развитието на конспиративни теории. Миграцията, върху военните конфликти, които се разгарят в различни точки на света, темата за войната в Украйна, сега вече темата за войната в Близкия изток. Фалшивите новини се целят в най-чувствителните теми. За Бургаски регион проблемът с дезинформацията доби нови измерения с настъпването на бежанската криза. С началото на войната в Украйна, Бургаска област е изправена пред още един мигрантски проблем. Десетки хиляди украински бежанци, предимно жени, деца и възрастни хора, потърсиха убежище в Бургаска област. Морската гара в Бургас се превърна в ситуационен център в помощ на бежанците от Украйна. Тук те получиха хуманитарна помощ, храна и продукти от първа необходимост. Служители на различни институции им помагаха да се регистрират у нас и да потърсят работа или образование за децата си. На призива за хуманитарна помощ се озоваха граждани и фирми. Пакети с дрехи и храни пристигаха непрекъснато. Не закъсняха и фалшивите новини. Те заляха социалните платформи като Twitter, Facebook, TikTok, Telegram, YouTube и Instagram, всяка несигурност и разделение в обществото. Но докато дезинформацията срещу бежанците от Близкия изток ги представяха като културна заплаха, кампанията срещу украинските бежанци ги представя като заплаха за здравето и работата на българите. Украинците ще откраднат работата от българите. 40 лева на ден за украинци? Знаете ли с колко лева на ден живеят българите? На бежанците се осигурява луксозно пребиваване в България и пак са недоволни. Очаквам скоро да ни изгонят собствените ни домове, за да може да се настанят тук
чужди народи. Украинци предлагат масаж за освобождаване по Черноморието, дори са подбили цените на българските еротични танцорки. Украинските жени и деца се превърнаха в жертви не само на войната, но и на масирана атака от дезинформация, целяща да оправдае руската агресия и да повлияе върху обществените нагласи. Войната в Украйна се проточи, зловредните атаки срещу бежанците омръзнаха на хората и на дневен ред дойде друга емоционално заредена тема – еврото и приемането му за официална валута в България. Колко често се замисляме дали са верни следните твърдения. Румъния е отказала да приеме еврото. Чешкият премиер е казал: няма да приемаме еврото, за да не уморим народа си от глад. Не ни бъркайте с България. Приемем ли еврото, очаква ни шокова инфлация, особено на стоките от първа необходимост. Очакват ни ръст на цените, спекула и различни измами при прехвърлянето в евро. Губим българския лев и суверенитета си на една от най-старите цивилизации в Европа. Покупателната ни стойност ще намалее. Доходите няма да се увеличат. Друг голям поток от фалшиви новини са свързани с здравеопазването. От една страна различни видове медикаменти, които помагат за нещо, терапии, които са свързани с преодоляване на различни болестни състояния, или пък такива, които са свързани с някакви фалшификации или заговори по отношение на източването на пари. Така че темата за фалшивите новини не е нова. Напротив, с колкото повече се увеличава капацитета на различните социални мрежи, медиите, толкова по-голям ще става потокът от фалшиви новини. А такива новини с фалшива или частична, преправена и напълно изменена в преправенето новина може да бъде намерена дори в престижни издания. Тук лъжата обаче е продиктувана от политически натиск, зависимост в медиите или зловредна кампания. Като например изборните кампании във Франция, новините около Шолц, тези около протестите в Австрия, около премиерата на Италия, новините около кампанията на Тръмп и Харис и куп други, имащи за цел да променят мнението на читателя. Политическия натиск, платени публикации и други зависимости в медийния бранш се оказва немалък проблем, който не само измества достоверността на една новина, но и поставя под съмнение почтенността на медията и почтенността на журналистът, представил новината. Тук е ролята и на образованието и образователните институции, които да развиват умения за разпознаване на фалшиви новини. Когато студентите дойдат в университета, първото изречение, с което аз започвам моите лекции, е, че в университета ще ги научим на нормата. Другото те ще го научат, когато влязат в съответната медия. Почтеността е свързана с политиката на медията. Знаете, че ние работим в един отворен пазар, в който конкуренцията между медиите е много голяма. И когато говорим за качествена медия, трябва да разбираме независима медия. Тоест медия, която не се страхува да пише истината и да отстоява истината. В същото време обаче знаете, че хората, журналистите, които стоят зад истината, биват наказвани в кавички. Наказани за своята дързост или лъжливи новини, написани от журналисти чрез манипулиране и страх. Това също би могло да бъде причина за дезинформация, с която се сблъсква съвремието ни. Някои примери, като френското издание Шарли Ебдо, дори остават в черната статистика на жертвите в журналистиката, където, наред с темата за връзката между истината и лъжата, стои страхът. Сред неистините, които засягат читателя, е друг проблем – търсенето на сензация, украсяване на една случка и подсилването й с суперлативи, хиперболи, описателни думи често прави новината
различна от първоизточника или истината, и я прави пресилена, често напълно фалшива. Като новини от България, например, които достигат до големи издания за Европа и се четат от зрители на Европейския съюз. С думи в заглавията като сензация, шок, горещо, шокиращо и извънредно. Това не е изключено. Виждаш как целият Созопол пращи от туристи. Виждаш как всеки ден имаш резервации, ресторантът ти е пълен и същевременно всеки ден излизат някакви новини. Созопол умира. На практика пресилените новини също изместват истинността и достоверната случка. Опитът да се украси, да се направи сензация или нещо авторитетно, често прави съвсем друга новина. Това прави и изкуственият интелект друг голям проблем в създаването на фалшиви новини. Той ти създава няколко варианта, от които ти да избираш какво точно да публикуваш. Съответно, хората, които стоят скрити зад тези информационни канали, те нямат специално журналистическо образование за това. Ние не знаем кои са те. Те са анонимни. И от тази гледна точка те използват компетенциите си, свързани с информационните технологии и капацитета, който изкуственият интелект предлага на този етап. И създават такива дезинформационни новини. При това те могат да бъдат емоционално обагрени. На 75 км южно от Бургас, близо до границата с Турция, се намира град Малко Търново. Малък, но особено привлекателен, той е единственият град в сърцето на българска Странджа. Тук постоянно живеят малко над 2000 души. Жителите на града и селищата край него са потомци на старо българско население. През последните години районът се обезлюдява. И изведнъж идва новината: ще населяват Странджа с мигранти, върнати от Западна Европа. Местното население е обезпокоено, готви се за протести. Новината заварва кметът на община Малко Търново по време на лечение в Истанбул. На следващия ден се прибрах, вече имаше протестиращи от различните политически партии, затваряха пъти, но наистина тази мълва, като всяка една лоша новина, идва много бързо. Лошите новини стигат наистина на мястото много бързо. Заглавията в бургаски национални издания бързо се копират и умножават. И гласят: МВР строи бежански лагер в сърцето на Малко Търново. В Малко Търново ще бъде изграден лагер, вероятно за бежанци, за 280 души. Министерството на вътрешните работи е обявило обществена поръчка. Не може хората да гладуват, а да храним бежанците в България. Негодуват те. Жителите се тревожат и за децата си. МВР ще строи 3 фургона лагера с капацитет за общо 3000 души за над 10 милиона лева. И се достига до брифинг, на който МВР да обяснява, да опровергава и да разяснява новините. Като спрете с спекулациите, спрете с манипулираните и с насаждането на страх у хората. Това призовава заместник-министърът на вътрешните работи Красимир Ципов на извънредна пресконференция. Най-мистичната планина, всичко лошо, което стане, първо минава през Странджа. Странджа ще бъде заселена с мигранти. Откъде го знаете? От Европа? Не е вярно. Странджа ще бъде с радиоактивни вещества, заровени, боклуци и така. Пак не е вярно. Но всичко това хората го преживяват, минават през сърцата ми и се стресират ненужно. Предимно идва и много бързо и чрез медиите, които понякога без да проверят нещата се написват, хората четат, интересуват се и след което се започва обясненията, че това няма да е така. Значи първо пускаме слуха, пускаме лошата вест, след това почваме да губим една енергия и време, за да обясняваме, че това не е точно така. Само че тогава вече хората са на принципа, като си пееш пенкеле, който слуша, ние вече знаем. Фалшивите новини са направили жителите на Малко Търново скептични и недоверчиви към медийната гилдия. И причината е именно фалшивите новини. Тия
фалшиви новини, не знам, някой може да ги възприема като истински, но има хора, които не се лъжат с тия работи. Кмета на община Малко Търново Илиян Янчев има търпение да обяснява и разяснява на всеки потърсил информация от него. Но е изпълнен с тъга заради опитите да върне имиджа на Странджа планина като туристическа красива дестинация, каквато е. И ние години наред се опитваме и се стараеме по-скоро Странджа да направим една прекрасна туристическа дестинация, каквато заслужава региона и самата планина, но за съжаление от всичките тези приказки, от всичките тези истории измислени, все по-трудно и по-трудно. Защото всеки си представя, казва, сега аз тръгвам уж на почивка, ами ще видя ли имигранти, като ги видя какво трябва да направя, защо трябва да се запише в регистъра на поделението на гранична полиция, това значи. И по-скоро стигаме до там да обясняваме ненужни приказки, вместо да покажем красотите на Странджа. Някои фалшиви новини с цел реклама на известни личности от Европа и на български певци, примерно рекламирани в Европа, имат противоречив резултат. Мариета е гримьор, често работи с VIP личности от родния и европейски хайлайф. Срещала е различни истории, които имат различен ефект върху зрителя и самия субект, за когото са предназначени. Ние се срещаме с десетки хора всеки ден и доста често имам клиенти, които са потърпевши. Понякога е комично, понякога е и психически травмиращо за тях, тъй като от една новина, която е достоверна, се изкривява малко истината и тя тръгва по течението в доста по-различни варианти, което е доста неприятно за хората и за обществото, според мен, защото те така или иначе се получава едно масово залугване по този начин. Някои новини, имащи за цел да рекламират звезда с имидж в Европа, се оказва, сриват въпросната личност и имат тотално обратен ефект. Доста често съм случвала такива ситуации, в които са влизали хора, които плачат, разстроени, поради факта, че са написани уронващи за тях неща, които са изключително недостоверни и по този начин рефлектира върху тях, върху семействата им и общо взето се получава едно изкривяване на целият образ на човек по този начин и според мен е редно да има някакъв контрол върху тези неща, защото наистина е много неприятно за личността. Много. Мариета чете и слуша различни истории от своите клиенти. И вече се е научила да разграничава истината от лъжата или просто да не отдава значение на новината, обичайна реакция, която игнорира излишната информация и натоварваща такава. В един момент човек се измаря и се чуди на кое точно да вярва. Много често се получават тези неща, защото примерно една новина може да я срещнеш в 3 различни източника, но тя да е по различен начин написана. И т.е. ти не можеш да сгубиш кое точно е истината в ситуацията и няма как да разбереш. Днес фалшивите новини са по-опасно оръжие, отколкото можем да си представим. Социалните мрежи могат да ги разпространяват в безпрецедентни мащаби. Често с тях на помощ се вземат и сериозни политически решения. Количеството информация, която ни залива ежедневно, е огромно, а дезинформацията използва емоционално заредени теми, за да влияе на възгледите, на страховете и чувствата ни. Истината е само една и ако тя е изкривена в случая, то е въпрос на някакъв момент, в който би могъл да ти доведе дивиденти, но после би могъл да има обратния резултат. Безмислено е. Битката с фалшивите новини е неравна. Те се разпространяват 6 пъти по-бързо от истинските. Те са по-атрактивни, подготвени са така, че да бъдат харесвани. Затова се разпространяват светкавично. Но дали всичко, което чуваме, виждаме и четем, е факт? Дали не подхождаме емоционално и не вярваме на нещо, което някой иска да ни внуши? На кого да се доверим? Отговорът е в нас самите, в нашия морал, гражданска ангажираност и грамотност.